До сега дует Expose бе известен с завладяващите песни и въздействащи клипове, които създава. Талантите на Цвети и Светли обаче не се изчерпват единствено с музиката. Съвсем наскоро ексцентричният певец представи мюзикъл по своя авторска хореография. Другата най-актуална новина е, че вокалистката Цвети засне еротична фотосесия. Аз много отдавна го обмислям и накрая реших, сега е момент. И край, от тук нататък нищо не може да ме спре да се снимам така. Певицата е сменила платинено русия цвят на косата и в момента не е в отбора на блондинките. Провокативните снимки са направени за македонско издание. Оказа се, че Цвети не е била никак трудна с убеждаването да се съблече пред камерата. Бранко, фотографа, ми предложи, не можах да му устоя. Просто така ме убеди бързо, че въобще станаха нещата много, много импулсивно и много комплименти ми направи. Въобще разбиме за секунди. И аз, да, казах веднага. Представяш си, ако ми предложи брак някой, колко съм лесна. Цвети е свикнала да влиза в роли, но доколко комфортно се е чувствала гола пред фотообектива, ще разкаже самата тя. За мое лично очудване, аз мислех, че се познавам добре, беше ми толкова спокойно, се едно цял живот това съм правила. Може би наистина много лесно влизам в роля и хората, екипа, целият екип, просто гримьори, фризьори, всичко абсолютно ме предразположиха да не се притеснявам изобщо и да мога, понеже нали съм много секси, и да мога да го покажа всичко това, и когато не съм облечена, защото винаги съм смятала, че жената е по-секси, когато е скрила нещо. Но се получи, арт се получи, това, което всъщност на мен ме кефи, че са по-арт снимките, особено у някой. След като вече има натрупан опит, изпълнителката не скри, че би заснела и други по-разкрепостени фотосесии, дори и за родни издания. Остава да тръпнем в очакване какъв ще бъде нейният следващ експеримент.